Внимание, внимание! Странен летящ обект във формата на летяща чиния се е приземил в Стара планина. Хората са в паника и не знаят какво да правят. Ето в такива моменти е добре да знаете 9 прости правила, които да спазвате, ако сте отвлечени от извънземни. Първо правило: старайте се да не изпускате излишно течности от организма. Те ще ви бъдат необходими по-късно. Второ правило: запомнете особените белези на извънземните. След това ще можете да разказвате за тях или пък да им се подигравите, ако това е необходимо. Трето правило: то е за по-смелите от вас. Ако можете, започнете бой с извънземните. Извадете нож или се опитайте да създадете престрелка. При всички положения в това правило, изпълнявайки го, вие ще разберете тяхното въоръжение какво е и ще знаете как по-натам да се справите с тях. Ако пък случайно оцелите или убиете някой извънземно, член 155 от Конституцията на Република България не важи за извънземни. Четвърто правило: за да изглеждате по-авторитетно, уведомете извънземните за връзките си в космоса. Най-добре е да споменете някой от известните космически субекти, например Дарт Вейдър, Гагарин или пък самия той, Странен Офологов. Опитайте се да откраднете космическият кораб. Това е петото правило. Петото важно правило е да се опитате да откраднете космическия кораб. Опитайте се да се разходите в галактиката. Но преди това на сайта на ufoport.com можете да се осведомите къде има галактически задръствания, за да знаете къде да преминете. По пътя си можете да засечете комета, но ако ви псуват или нещо ви кажат лоши думи, носите сами отговорност за това. Седмо правило: съгласете се на експерименти. Нека те ви покажат как се правят експериментите и след това кажете, че тях е наред да бъдат подложени на експерименти. Забавлявайте се. Осмо правило: съблазнете извънземна самка. Ако се объркате с половите принадлежности, можете да си представите, че сте в Тайланд. Девето правило: извинете се на извънземните, кажете, че не всички земляни са такива, но за съжаление има и такива и те трябва да се съобразят с това. И така, приятели, това беше малък хумористичен разказ как да постъпите, ако сте отвлечени от извънземни. Аз сега зная как ще постъпите и вие ще се подпишете на моя канал, ще ми сложите едно лайкче и до нови срещи. До чуване, довиждане, чао!